Там нашите си закони. Например, веднъж излезахме с него в една книжарница и той почна, искам това, ама не може да се представите, става обучен, и му стават очите и това. Да сам съжалявам, не може, той започва да реве. И аз му казвам, аз ти оставам, аз ти тръгвам, ти оставаш тук пред магазин, той пък не иска да се тръгва от магазина, за да ме купа. Казвам, и всички хора ме гледат, ама така ме гледат, аз не го бия или нещо, дори не му викам, защото всички ме гледат, но му казвам, моето момче, оставаш ти да гледа. Абе, така, надежда, още повече. И аз тръгвам и това беше някакъв често ви казвам, един час направо побелях сигурно, после случайно да дойде с мен и не знам какво беше. После прече да дойде с мен и направо... Но фана в шубата така на батко. Това, сърдиме се, хората ми гледат, влачите по земята, всичко ради. Качихме се на метрото, прибраха му хора, сърдиха се ми, прибраха се вкъщи и той... Маме, ще ви пъсне родето, но вече забравил, много те обичам, маме, нищо не мрази, не ме обича, да се ме сменя, ще ти го сменям, надежда да всичко ми говори. Я кажи интервюто сега. За какво става въпрос? Какво става въпрос? Точка. Каква си жабонка и си... Това джинга бак. Точка джингаба. Що? Така ще се много такива. Винаги страшен е. Запомняш ли? Запомняш ли какво правим? Помниш ли лепенката? Чингаба. Друго? Това ще да ти кажа, Помни пеленгата. гаджета. Често му качава страхотно.